Какво става, хора? Аз съм Слаги БГ. Днес ще играем в един сървър, в който съм си доста развит. Това ми е малката къщичка, която ми е във въздуха, която се я намерих в миналия ден, но вече сега ще го кажа колко стака диаманти имам. И ще хода да си търся, ще правим менера, виждате. Този сервер ще го има долу в описанието. IP на сервера. Сега, аз съм леган тук, мога да си леца, когато си поискам. Малко лаги, за което съжалявам все пак. Тук съм с екстрей, защото не знаех, че ще ми бъде толкова лесно да си експлорва, да намирам като един. Не, аз няма да търся. Чакай, такова търсих. Но има ли такова? Не. Чакайте да видим. Не, значи не. Ще си търся къщи, много лаги, защото съм наблъскал 1 милиард програмки. Кажете ми, че това няма рез. Кажи ми, че това няма рез. Извините, хора, вижте, аз просто вместо да падам, лета с чупаличина. Не мога да го нацеля, бе. Така, чакайте сега, отварям ли често, не значи има рез, да. Аз нямам много, съм много нов съм тук, този сервер. Иначе си експлорваме. Флай. Това беше евента за сега до вечера, може да и... Кой искате да му питате нещо? Скайп, трюскал. Не знам, хора, защо не мога да литна? Като все пак съм легенд. Като и повечето хора в този сервер са легенди, но... Хайде. Да върташ ме изтрепи от всякъде, хора. Този скелет, като не ме виждам, да, Fire Specs имам, да. Честито, да, я се обичам, да. Хора, няма да хода. Не, знаете ли какво, хора? Връщам се след малко. Хора, ето ме отново. Сега съм на спална. Извинете малко лаги, да. Казал го вече. Ще пробия някой на спална. Ето къде. Който тръгне, аз го пресрещам. Да е тук някъде. Виждате, просто с огнени стрели съм, меча ми е Fire Spec, Fire Spec 2, Looting 3, Knockback 2, Sharpness и Smite 5C. Аз бих тръгнал на... Чакайте, ако искам да направя нещо. Вие първо дали ще оцелял нея балони. Там. Кажи му, че го оцелих. Колко съм крив, направо го оцелих, да. Стой там. Той ще ме би. Какво ти пък мен или... Хора, аз се върнах, когато го пребия този. Хора, ето ме върнах се. Онзи го убих, обаче това всички му пукаха. Не знам защо, приятели, не знам. И аз се върнах къщата, убиха ме. Да, нямах никакъв шанс. Според мен, но...
Поне убих един, взех му Green Experience, те ми взеха моето и бях 22 левел, няма да съжалявам кой знае колко много за това. Сега се чуда какво да правя. Това клипче всъщност беше да ви кажа, че скоро, не скоро, утре други ден заминавам за моето село там да се хода и няма да качвам клипове доста време. Като се върна ще си почина малко и следващия клип, който качвам, този клип мисля, че ще бъде последен или предпоследен или предпоследен, но горе-долу там и за това беше. За абсолютно нищо друго не искам да ви казвам, само да ви кажа, че много време вече няма да снимам, което за повечето хора не е добра новина, повечето не много ме гледате. Добре хора, надявам се клипа да ви хареса, ако е така, дайте палеца нагоре. Сега също може да си направя Facebook страница. Просто съм умрял да си правя Facebook страница. 7 блока. Също ще си правя Golden Apple. Ще си направя. Право е. Как ще сте Golden Apple? И да, аз какво правя, не помня. И добре хора, надявам се клипа да ви харесва, ако така дайте му палец нагоре, също може да се абонирате. Както казах, скоро ще имам Facebook страница, сега може да я направя. Долу в описанието, какво ще има, долу в описанието ще сложа някакви глупости и до скоро.